Дракон. Я да видя на дракона в зъбите. Щупи ли ми телефона? Сега ще какво стане драконче малко. Сега ще драконче малко. Чакай да... Драконче малко. Видя ли драконе? Я да ти видя дрехите сега. Майка ти колко ще те наби. О, колко много ще те наби майка ти. Чакай да те фана сега, чакай. Идвам. Кой ми се бори телефона на мене? А? Стъпне сега. Вижте колко панталоните. О, сега и Коко, и ти ще едете бой. Тани! Ще еде бой.